Комплект FJD Triumph P1 съдържа следното: 2 батерии, скенер, кутия за транспорт, камера и аксесуари. До 2 часа работа с една батерия. Оцветяване на облаци с висока резолюция. С относителна точност под 2 см и обхват до 70 метра. Интуитивно свързване с приложението FJD Trayon Scan за iOS и Android. Визуализация на данни в реално време, докато се разхождате. С 200 000 точки за секунда задвижван от водещ слам алгоритъм. Този сензор дава възможност за заснемане на мащабни проекти за кратко време и има значително предимство в среда, която е лишена от възможността за използване на GNSS приемници. Последващата обработка се изпълнява в софтуер FJD Trayon Model с възможности за визуализация в различни гами, регистрация и трансформация на облаци и още други. FJD Triumph P1 – бърз и интуитивен метод за улавяне на реалността. Геовара – вашия партньор в сферата на архитектура, строителство и геодезия. Свържете се с нас за демонстрация и информация. Прочетете повече на geovara.com.